момче! Хайде, бе! Че там бързо? Ще те изгоня? Малко почте! Почвай да стреляш, бе. Айде, бе, момче! Най-накрая! Рисуване! Сега, почваме отляво. Си. Айде, бе, момче! Айде, бе! Е топката! Стреляй! Как ти казах? Ти слънце да обича, бе! Аз ще дам едно слънце на тебе! Ама ти слънце аз ти! Че се? Да те няма! Аз пари съм дал, бе! Аз ще ти дам и пари! Идва една тук! Веднага! Веднага! Идва, бе! Дай почвай! Аз казах и ти казах! Ти малко покале! Отка, почти! Отка! Нямам покажи как се прави. Тук е, бе? Да! Ще ви изгоня! Ето стопка в коша, бе! Пак! Пак! Да! С топка! Да! Фърле! Няма те пия. Ще едно. Айде пред последно. Айде вкарайте стопка, бе. Ще се чупи зъбите. Браво. Ще. Сука. Атка. Не тръгна пък те. Я се ставай. Ставай, айде стреляй. Я, ева тука. Топка! Ой, ти къде тръгна, бе? Ей, двамата. Знаете ли на кой ще я направя? Лягай, деснице, бе. Лягай. Бе, ще ти. Ставай, двамата. Ставай. 10 клякания. 10 клякания. Колко? 1, 2. Що ме гледаш, бе? За тебе 20. 1, 2. За тебе 30. Къде станат 30? Само 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Види, туалетата! До 10! Няма никой туалетна, бе! Двеш си рейд. Бе, ще ти дам. Ще седеш у вас. Ама той е на... Окей? Ева така! От тук, в коша. Ами хубава е, да, струва колко тебе. Още път, ако ни вкараш, ще изгоня тренировки. Ако искаш, чупи коша, бе! С удоволствие, ала, какво не трябва да плащам. Плясване и ще ме най-стрига като хората. Щастие. Няма ти, бе! Атка! Вай! Сега ще се случи, да? Стопка, къде си? Отвъл, бе, Митко! Ама аз съм ти удобра. Абе, Теодор, Митко, беше ли мъде да сока си да топката тук е отка? Айде! Ма! Там остави. Няма мръднеш тук.
Sтой на място. Съм ти позволил да мърдаш. Приятел, добре ли си? Стой! Приятелче! Какво правиш тук? Май са тук! Дете! Май са тук! Ще за утре ще дойдеш пак! Ясно ли ти? Ако не дойдеш, ще на мене ще прибия! Ти! Тръгвай си! Тръгвай си! Я ми дай топката! Дай топката! Аз ще го правя. Спря ли на пауза? Ще отидем да разберем колко лошо се държи учителя по баскетбол. Дай, ти си! Браво, момче! Браво! Здравейте! Днес ще вземем интервю, защото разбрахме, че едно момче от вашата Иди се, бе. школа е влезнал в болницата. Кой е влязъл в болница? Така, бе? той падна и си щупи крака! Кой е влязъл в болница зарад мене, бе? Казва се Теодор. Абе, той падна и си щупи крака, как ще е влязъл зарад мене в болница, бе? Разбрахме, че много ги биете децата. Момченце, елате сега да разберем колко лошо се държи учителят ви с вас. Добре. Колко лошо се държи. Кара ли се, когато сбъркаш? Никога! Бие ли те? Никога! Нищо! Лъжеш ли ма? Не! Кажи истината, момченце, и този кой ще спре. Няма да спра. Мисля, аз съм малко дете. Имам претенции. Значи, този тук младеж никога не ме е викал. Винаги, когато не кара, ми казва, давай пак, докато не си. Кажи сега, това учител е много лош, аз го знам, защото съм чула по телевизията, че сте Отивам до магазина. Добре, ние ще дадем още интервю. Кажи истината, няма никой да се скара, даже се отърваме с лошия учител. Никой! Иди да лъжиш! Да кажеш, ще я лъжи. Иди да лъжиш! Моля, лъжа, да вземем интервю от това момче. Иди да лъжиш! Моля, Иди да лъжиш пред телевизията. Тихо, момчета. Какво стана? Не! Мокни, трябва да разберем този спор по баскетбола. Какво стана? Кажи ми всичко. Ами не мога, ще парасола! Момченце, моля, стана се да иде полиция. Що сте винозор? Штенджера! Какво е? Аре, кажеш истината. Добре, ще разберем какво ще стане по баскетбол. Щом той е толкова агресивен, значи учителя е още по-лош. Да отидем и да видим пак. Сед са биле! Сед са биле! Такъв пикров си кате, такъв не мога ги търпя. Пикро! Ненормални! Мъже се искат баскетбола, мъже! Знаете какво правиш в баскетбола? Я са... От тука. Какво си имаш, що сте назор тука? Я съм мае! Я не съм тука! Давай се тръгвай! Не съм той я повече! Айде, ти почвай тренировка, почвай да стреляш. Нищо ще стане. Давай. Податка. Ще стане работата. Ето го. Това момче, където намерих в интернет, където може би настигне.
баскетбол, който твърди, че е много добър, той е набил вчера. И те изгоня от баскетбола. Вярно е. Той много ли е лош? Да. Ударя ме и ми щупи крака. Така ли? Ходих в болница. Ами да отидем и да питаме истината от самият него. Хайде. Сега идвам. Здравейте, днес ще видим учителят, който е по баскетбол, колко лошо се държи с децата. И дава истина това, което ни каза Теодор. Да побързаме. Здравейте! Един от вашите ученици Теодор ни каза, че сте много лошо държали и сте го набили. И сте му щупили крака. Абе, то Женчо да... Даже пред камерата той каза, че е Женчо. И явно много лошо се държи с децата. Значи, когато някой беби дойде в моята школа, я имах този телевизор тук, бе. Когато някой беби дойде в моята школа, го изгонвам. Но никога не съм бил. А нужно ли е да му чупите крака? Бе, аз казах ли, че никога не съм бил, бе? Да викнем ли Румен да каже истината? Той вече ви я каза. Той със сигурност е бил измамен от вас. С какво? Вие сте го накарали да каже. Вие това, само- ще го набийте. Ви само му казах. Какво става пак така е? Румене, потвърди и кажи истината. А ти пак ли си така, не мога да момчета? Чуй ме, ти си се бил с това момче. Аз видях, че се бих с него. И той е щупил крака. Вярно, аз го щупих крака, но той никога не е удрил. Той пасува учениците си, нали? Писувал, ама не пил. Той няма право да ги пасува, да им нарича всякакви... Тали какво? Как се справяш това? Като сгрешиш, той ти казва някакви лоши думи, нали? Не! Вие така... Не слушай, мама! Имахме в интернет клип, който се е бил. Ти с тебе мене и се разпали! Ай, лови ме! Аре, лови ме! Без бой! Щайникът тук е! Стига! А те, ученико, те искам. Ще намерим още подробности за теб